Здравейте! Алкохолът е спътник на българина и в радост, и в мъка. Оказва се, че сме сред първенците по употребата му в Европейския съюз. Последните проучвания сочат, че годишно всеки от нас консумира по 12,7 литра твърд алкохол. За да добиете и бегла представа, това се равнява на около 2,6 бутилки вино или почти 5 литра бира седмично. Аз самата съм шокирана от тези данни, така че ще продължим да ги вадим наяве през целият епизод. Явно е, че пием по-много, но какво се случва с организма ни, когато решим да се откажем? За това става дума в епизода на австралийското шоу Попитай лекар. А на гости днес ни е нашият любим коментатор и гост, доктор Владимир Николов, който е психиатър, здравейте, и който от години се занимава с тази зависимост. Здравейте. Здравейте. Много се радвам, че сте отново в нашото студио. Наистина в класацията по употреба на алкохол сме първенци. На какво се дължи това? На балканския ни нрав или... Чакайте сега, опитайте се да си спомните къде живеем. Да. Ами ние сме на тракийската земя. Тук преди хилядолетия е живял някой си Дионисий. И около този Дионисий са ставали страхотни фиести, точно горе-долу по това време на годината. Ами, на какво да се учудваме? И тук, и в Италия, и в Испания, Южна Франция, лузя от хиляди години. Ама от хиляди години е било така. Сега какво има да се чудим и да се казваме, Боже, ни от вчера пиеме ми. Не е така. А все пак, наистина, във времето вие сте човек, който от години се занимава с зависимости, лекувате и помагате на хората. Има ли някаква така тенденция? Винаги ли сме пили по толкова или в последно време предвид начина, по който живеем, по-напрегнатото ежедневие, по-трудното справяне с проблемите, дори финансовата зависимост до някъде? Както почнахме да говорим за Дионисий, може би по времето на Дионисий хората са пиели само по тези ритуали по времето на дните на Дионисий. В другото време може би не са пиели чак толкова много. Но с съвременният начин на живот, който е много напрегнат, много интензивен, много износващ, много изискващ, човек се нуждае от някакво бързо успокоително. И се оказва, че може би алкохолът е най-лесно достъпно. Да, най-лесно достъпно. Има и го навсякъде, и по спирките го продават. Алкохол има навсякъде. Просто на една ръка разстояние. Абсолютно. Въпреки, че има много по-добри и всякакви други много по-добри методи за релаксация. Но за тях човек трябва да положи усилие. Представете си, трябва да работи, за да се научи как. Да се успокоява и да се релаксира. Когато хората Да, така е наистина. Когато хората си говорят така, обикновено си казват да обърнем по едно, хайде да пием по едно, бе ти да не си болен случайно, че не искаш да пиеш. Общо взето, нали, тези реплики са така, тези, които си обменяме, когато става въпрос, че искаме да седнеме, да пинем по едно. И защо пиенето се приема като социална норма, предлагам ви да гледаме следващото видео и да го купим.